jesu isto. Dobre. Маската по телевизията казва, че трябва да ги ставаме. Ne,
Чекай, кажи ми, защо пуща личия в кутията? Накрая, до вечера, броят от машина гласували 200 и броят дали са 200. А на това липче не има податъци, не, не. Или през величие, ни за кое гласал, не, не.